Разпръснати противопехотни мини в района на взривения завод Миджур Край Горни лом продължават да стряскат жителите на селото. Сапьорите, които разчистват района, се натъкнаха на още една от опасните бомби, модел М16 Anti Personal Mine, която е популярна в американската армия като скачащата бети и е особено опасна. При задействане тя избухва и отскача от земята до височина от 1,80 см. Експлозията поразява както изправени хора, така и лежащи на земята. Мината е американска разработка, използвана главно от морската пехота на Съединените щати и е особено популярна при войната във Виетнам. Специализираната инженерна група от военното формирование 28880 Белене с ръководител капитан Минчо Минчев до сега се е натъкнала на 9 мини от този тип. Всеки дневно се правят обстойни разузнавателни обходи, след което се извършва и внимателно прочистване на прилежащата територия от външната страна на завода. Експертите обясниха, че това става бавно, но се надяват до края на годината да са готови с обезопасяването на целият терен. Общо 9 мини са намерени на около 60 декара от мястото на взрива. Основната площ, която се прочиства е общо 1360 декара. Оставащата площ за разузнаване до приключване на дейностите е 820 декара. Паралелно с сапьорите на място работи екип от патоанатоми. Те вече са събрали над 300 частици от телата на загиналите, които са били разпръснати на километри от мястото на взрива. По закон при липса на открито тяло или останки, които да докажат смъртта на съответния човек, той се води безследно изчезнал за срок от 5 години. Чак след изтичането на този срок се издава смъртен акт. Без тези удостоверения, обаче близките на загиналите не могат да получат помощи, нито свидетелства за наследници и други важни документи. Причини за взрива ще станат ясни в края на делото. Военният експерт Найдани Илиев изказа предположение, че вероятно скачащата бетия е взривила Миджур.